Благословен по-всякога, сега и винаги, веки и веков. Амин. Благословена вода, тия благодаря, приемите тебе се, духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явочено се Христа. Глас Господен бе над водите, казвайки, дойдете, примите всички духа на премудроста, духа на разума, духа на страх Божий, явили аз и Христа. Отче, какъв водосвет се отслужва на днешния ден? На днешния ден се отслужва велик водосвет, който е само на днешния и утрешния ден през цялата година. Това именно символизира кръщене Господне или троичността на Господ. Именно с това ние символизираме това, което Господ е направил за нас, който е казал, нали, който не приеме кръщение от Дух Свети и вода, не ще влезе в Царството Небесно. Днес в храма освещавате водата, която утре ще получат миряните. Как става това? На днешния ден, да, се извършва великият богоявленски водосвет. Това са доста молитви, които са посветени точно на освещаването на водата, нали, благослови Господи тази вода, както благослови река Йордан, именно там, където е кръщенето Господне. С тази вода ние после вече допълваме всичките бутилки там, за да има за хората да се вземат за домовете си, да се пренесат Божието благословение в дома. Какво представлява светената вода за хората? Светата вода ни символизира именно това, което е направил Господ за нас. И светата вода за вярващия човек е почти равносилна на светото причастие, да го наречем. Нали? Няма нещо, което да е равно на светото причастие, понеже ние тогава приемаме Господ в нас и ставаме Негови носители, а именно храмове. Ще потопите кръста в купела? На самото освещаване, да. Той, водата се освещава с кръстно знамение, с кръста. Ние тук нямаме течаща вода, където да хвърляме кръста за здраве, но това, което се извършва, е абсолютно достатъчно. А Иванов ден, по-специален празник ли е денят на Свети Йоан? Не, това е просто уважение към паметта на дадения светия. Именно последният пророк, който е от Стария Завет и същевременно в Новия Завет, той затова е и наречен и предтеча, понеже той именно преди Господ кръщава хората с покайно кръщене. Но той казва, след мене ще дойде този, на когото аз съм недостоен и обущата му да завържа. А именно за Господ. Той подготвя всички хора, които са били по него време за идването на Господ на земята.